Като им пожелава да са живи и здрави, една мъжка рожба до година, един младки кораб. Ма какво са близнаци, още по-добре, бе! Алекс! Айде, че се смолих, Робиша! Умолих се! Слушай,
Дали се следващия мъжигален поздрав, който иска да поздрави неговата си компания, да се живи и здрави. Лески фамилия. Лески фамилия. Хайде, ва, пак. Иска един много специален позор да направи за неговия син, Елен Тонил Бак, Сан Тимо, Паш Тимо, Тео, Гурто Рало, Хай Гурто Рало! Маро Мочало, Гапе. Е, много пей този, знаеш. Сине не плачи, да не са вас утре. За тези тежки дни, Маро Мочава, душа на гъмна, само ти валюс, тук е домута. Не пази, сине, не пази, всичко ще ти разкажа. Като му разнеш, сам ще ми разнеш. Не плачи, сине, не плачи, всичко ще ти разкажа. Като му разнеш, като му разнеш, сам ще ми разнеш. Едно от тях ще е правило. Гръбни ли така от тъплиера, изведнъж тъплиера, видиш? Amen.
стари паки. Thank you.
Айде, брате! Е, сега ще давай, че. Давай, че. Ти ме правиш най-страшно. Ти ме правиш най-страшно. Ти ме правиш най-страшно. Ти ме правиш най-страшно. Yeah.
Rodríguez, tu vencedor. Bueno, dices, hablamos un poquito. Molina Rodríguez, el sector de tu caimón. Guadí, guadí, que no me viste a no. Айде само. Завистници има много по света. Завиждат на теб и ме и твоята компания. Къде тя е специално на Жигулито? Тя е жив и здрав. Тежката, продължавай. Завистници има много по света. Завиждат на теб. Айде! Добър вечер, мам! Искам да поздравя... Искам да поздравя моя брат Гошо. Мам, последно ти имам тая поздрав, искам да поздравя своя брат Гошо. Че има голямото щастие да види неговото дете в Буча с Кропия. И има най-голямото щастие на света да види дъщерянски в Гала Рамка. Това е най-голямата мечта на един баща. Това е най-голямата мечта на един баща. Нека на всеки му, на всеки му Господ да му даде. Но веча ми трудно, съм е по-мъхяло, а сърцето ми е черно мъкричало. Gila baba, amare familia ke. Reski familia, reski familia barbari. Reski familia, zora. Thank you.
искам да поздравя свата Кольо за хубавата сватба. Нека да сте жив и нов. Значи бабчето със следващия уникален поздрав иска да поздрави Кольо, свата, и да му каже, че иска да му благодари за това хубаво тържество, за тази хубава сватба, неделя с отдел, пак, тази мост, тази мост. И нека да са съдружни, хайамика, ако ще я, за цял живот. Вените! Вените! Айде, вените! Бодиме, бодиме, отрежно вършиме, зубите са ужари, сърцето ми рани. Бодиме, бодиме, убиме, обичаме, а сърцето мое, иска само те. Yeah.
определено на нас, като дрем на Росен Жигулет, преработвате в Абдет, Агладет, Арачот. Ако вярвате в Олико, да дадам да стигате, но не дадам да сте разбирато. Винаги! Винаги! Десет ли? Поличка! Адър ме хати, като родил май бут. Ерик и Шарери го семейство. Отвърсо. Я да я мадра, трябва това решението на семейство. Екрито, като ръката май бут. Дайте едно, една гръчка му да дойде. Айде, една гръчка. Си. Ази де си на петамо sta toccando за търпението, които е изтърпене за това, за този къси час. Иска да им благодаря от те сърце с един хубав чичек, с 200 лева и поздрава. Който обича и който желая, нека да стане да играе. Ютек!
пак почвам да стрелям. Иска с още 200 лева, казва, ще поздравява своите деца Краси, София и Краси. Моите деца моди, за века светли много пари. Моите богатство са моите деца, моите мои душета. Значи, за коля ще ставам 800 лева. От нея е по-малко, от Господ повече. Момент да броните. На колето само приключва с 1000 лева. Каля и Райчо. Да са живи и здрави. От нея по-малко от Господ повече. Нека младите се направят колкото те си желаят. Така, писара, запиши павката. 400 лева. Павката, приятел, ваш приятел, да, павката, 400 лева. Габриела. Значи, редей в Габриела. Значи, не пиши Габриела. От името на брати Християн. На Пепа сина. Един поздрав за цялото семейство на Колю, за младоженците и за сватовите от другата страна. Един хубав кипчет! Аз ще направя само един комбинирам поздрав. Това е от мене, Габриела и Павлита. Габриела и Павлита! Един поздрав пак за младоженците, за всички. За моите деца. Един поздрав иска да направи за младоженците, за нейните деца, за всички присъстващи. 500 лева! Четиристотен лева. Дай поздрав! Алекс, няколко песничка за момиче и момче. Давай, братче. Сомедай. Имам си Божи две деца, от Бога съм дъртен. Имам си Божи две деца, а за тях
ти, момичето, вече злати деца, на мама ти даде го. Ой, на мама, момичето, ой, на мати, децето, обичам ти бабата, за тях жине я. Thank you.
Значи, никой вика така, с 10 лева, отделава на братовчетки, Горио, да снахаси Евда, много внуци, ама много, да не може да си дигне баба и правата, да изпие едно кафе и да изпусти една цигара от внуци. Дехали гъска, за 10 лева е поздрава. Чара луда, бе, брат. Ай,
Николай, Марио. Ето се пет лева поздравя на Николаета, Марио. Нико, бат Рачо. Нико, Рачо, абсолютно всички да си скуте. Давай, пирати, хора, ти ти дали, давай. Дай ти ти чекай. И така ма се! Поздравил Аханамикън Бадиорига,
Едно мале кръвечко, едно дърго! На място! Със песента Тебе
Дайте ли поздравявам? Кого?
младите ли поздравявам, искам да поздравя Слави и Димамата, Коля. Е, добре беше. Знаеш, изключваме младите. Цял ден младите, младите, ама те, ама тя, ако ни сети, нямаш да бъдем тук, пък на сметки на това, разбираш го? Не съм ли прав? Така, искам да поздравим с 200 лева. Мамата Сатови, Корил и Гошо, те дали от тел бах с Тимон. Ай сега кара тя уважим пе, дори те обичим пе. Кара дали от тел локата на Марокта, те дали пе тържимата, ай кара вечно да бе вечна дружба. 200 лева поздрава. Алекси! Дъщеря си давам за това. Дъщеря си давам! Не съм женихме си. Много съм щастлив на тази дата. Не съм женихме си, сватбата е зада. Поканихме на сватбата и до дата. Обмолете му уважава от душа, най-не си ще е съвето. Ишо! Ишо! Добре! Ишо! Абе, разбили се, бе! А не, той ви трезя! Вижо, поздрави си да му удърне. А пък ти много добре знаеш, тя съм райка Ерамана. И Ерамана по-добре от мен не знаеш. Иска да ги убий, както трябва да бъди. Али, мали. Али, мали. Сарфъс, али. Вени, сол. Али. Али, мали. Oh, you.
никому. Той знае какво ще направи. Следващия музикален фотов 10 лева иска да поздрави пред учени школи. Жена песничка, Мишо знае коя. Алекс.
Имаме Маргарита. Има ли някой друг? Сватовите, родителите си, тало писате место, да си един хубав диджек. Алек, ти ми доле? Дизона, дизона. Мамо, че мама, Романе, откъде са, повече мога, къща построи, за семейство съм най-мога. Съм амове, емове. Ей, стоп, дегнева! Ей, скъс, де да махам, ще дойдам. Мариан. Бърно дочакай, Мариан! Мога да седна, нали? Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Значи, Мариана, Орудовска Мариана, Акулевски Ивана. Искам да поздравя абсолютно всички без изключение, най-вече това общо место и кумовите. Бизоне! Значи, с 200 лева иска да поздрави с нас и Станаси. По технически причини не са тук, да се живи и здрави, тя махна ложен гърдро. За 200 лева... Няма без чула повече. Айде, ми! Една мъжка майка отгледа своите деца. Гордея се с това, че съм обетала. Една мъжка майка отгледа своите деца. Гордея се с това, че съм отгледала. Ани ми, мама, за видови, да живееш, мамо, е по-късно до гинитата. Дошли 200 лева. Мариана иска да поздрави. Кого? Да са живи и здрави всички. Абсолютно всички. И най-вече подава на братовчетки. Колю, нека твоите деца. Те имат много деца. Много внуци. Просто не може да ти ги славата да изпиши една пива от внуци. Подобно и на тебе, Рите Слава. За 600 лева приключи с Раева Кишаве, а на Кишаве с Долата на Майка Си, като родил Майка Си. Оборудно си ме вие! Оборудно си ме вие! Оборудно си ме вие! Оборудно си само пичка, пичка, не е. Задъзда да поздравя това общо место, да се живе и здрави. Слабата ви е от двете страни и един хубав бюджет. Слабата ви е от двете страни и един хубав бюджет.
още место, да са живи и здрави, да даде Господ здраве, щастие и късмет. И дъщеричките си с песента Казино. Те работят там в Германия. Те играят, работят. Курбета, курбета! А, казинайте! Ей! Разум в Казино! Разум в Казино! Ама не играя. Истерията ми пада, машината започва да дава, танце да здрава, танце да здрава. Истерията ми пада, машината започва да дава, танце да здрава. Разумно казино! Значи, за зоните 10 лева иска да поздрави, просто всички не са служби. Просто тези племенички, племенички, абсолютно всички без изключение. Те си ги кръщава той. Барба ли фамилия? Фадия си. Бързата или бамата? Бързата! Бързата, айде, фадия си! Тумрапа, тумрапа! Какво му трябва човек само пигава? Айде! Баба ли фамилия ти е, ти е, ти е. Баба ли мия мама кене, от кене, от кене. Има ли някой, който да сме го затворили, да сме го пуснали, да сме го изтървали? Няма такъв. Отиваме още. Ти кой? Ще малко, ще си. Годни поти, шо на кой? Не мога да ще трябва да кипаме на те. Ама ти трябва да сводят пари мушка. Ето и бъдене да сте вече. И бъдене да сте. Спада Гошо да дойде тук. Не. Гошо. Я ми дай. Ай, тате. Гошо. А ме къпа жаман. Тате. Сега музика, ама че после камерата ще фурля пари. Сестра,
за лека нощ, нека младите да играят